Какво трябва да правим? О, не е ли това със сейвът? О, виж. Какво? Това е каране. Трябва да караме коли? Да. Забавно. Ага. Мы из поколения мужчин, выращенных женщинами. Поможет ли другая женщина в решении наших проблем? Continue. Are you available for job ever lights? О, сега отиваме в мол. Clean house. Take down the food court to at least 50%. Не, бе. Ей. Не. Добре, не се гърмим. Не. Дай да вършим работата си. Половината от това трябва да се отиде, така или иначе. Take down the food court to at least 50%. Това какво трябва да значи? Че трябва да унищожим всичко. Дали ще моим? Като почват фойверките, не знам, и аз просто така пиша. Чакай, виж. То има нещо. Мога меташ растения, ако искаш. Оу! Виж какво има, бе? Виж какво има. Ооо. Ай, тук има още нещо. Вземи RFA. Виж какво има. Аз имам минигън, ти вземи RFA. Трябва да наебем всичко за 40 секунди. Избия. Погледни какво карам. Какво? Има още един отзад. Има още един танк. Мале! Това ще е много яко. Това бе, форерите май са под масата, бе. Танка мина през това, човек. Мина през градата като нищо, буквално минах. Ми какво има тука, Как бе? Може да дигнем колата. Трябва да реснем във вана. Откоро, готов си. Да. Ще умра? Дай. Добре, дай други. Ха-ха, това много яко. Майко, щупихме танка. Пихме танкове, ти добре си. Как ще ми кажа, че това е на 50-60% цяло, бе? Охо, виж какво има такова. Той как ще ми каже, че това е 24% цяло според някой. Това, който и да го повториш, трябва да почне да от нулата. Още малко, някъде има още. Трябва да минеш през цялата основа, май. Откъм миним. Не, няма време. 3, 2, успяха? Да. 0,2, ма това не му уби твоето 0,0. Брат, но е тъпо, че не успех да го запиша. A sudden rise in water levels. Това да щупихме онова, бе. Дето избягах с 0 секунди. Трябва му откраднем поне 3 от колите, бе. Сега сте моли просто да направи така, чай. Не си таба. Чай, Янско. Вау! Я севни. Чай. Ние трябва да откраднем 3 от колите. Охо, така ли? Сега няма къде бягат. Не на тебе, бяга там, отписва се сериозно да зареват вратата. Ще сложа 1, 2, 3, 4, 5. Ето ни тап. Добре, става отидя. Виж пак. Седни за една секунда. Махто тачна скоро. Видяхте на тап.
Виж го, виж къде е! Не. Uuuu. Нюто. Кейбъл. Светка. Чай. Много съм близко. Успях! Прак път. Ще направя още един прак път. Аз ще помогна. Представи правя едно и също. Какво е едно и също? Дефинира едно и също. Не можеш, нали? Няма! Тази second floor. Тук е блокирана вратата. Само че има на посипане. Да, ето, добре, това е тук, ясно. Това сега как ще отколм? О, добре. Не, ще мине така насам. Как ще стане? Това къде е? О, добре. Значи, гървим това. Имаме насам. Това напряк. Не стана добре. Не знам, що много е забавно да чупиш с някаква причина до някъде. Някакво причина. Ще е смешно, що. Точно. Защото не го позволяват, затова е забавно. Всичко забранено е забавно. Много ясно. Затова трябва да караме кола повече по-чест на легал. Тук е затвор на вратата. Ти ли си фарвара? Да. Ти от една бомба са пали всичко човек. Стига, бе. Насам, Така да почне да продължаваме. С стрелка е свършена, къде е хода. Каква жълта стръв. 3, 2, Да, 1. Фак, обърках. Добре, няма нищо, то не е. Това направи беше много епично. Кочих, обърнах се и го застрелих и той грана. Във въздуха, докато скачах от втория на първия етаж. Паднах. Фак. Няма нищо. Аз се правих нещо, батя пичето. Видя. Ле, утре не е някакво да играем просто. Мързима се да мисля сега го правя това.